Това е специално от Калян развода. Искам аз да правя, просто искам да рапирам. От тъпите ви критики нищо не отпирам. Реалните ми текстове извират от душата и говоря за това какво се случва тук в страната. Искам да рапирам безпотовно всеки ден, защото искам да рапирам. Всички рапъри да са с мен. Искам да рапирам, да покажа на света, че в България рап ще достигне до върха. Искам аз да пея за истински неща, че чалгата е просто като шипа милейна на Ази Спитала и Мирогея. На тях увирам всяка вечер да се смея. Писна ми от рапа и да пея за бижута, за побоя в квартала и за пичките в скута. Това, което правя е правилно до тук, като мен да направи не може никой друг. Ето ме, пак съм тук сега, и ми ползват микрофон на уста. И когато ме слушат чалгаджи и скилена, разбират, че им казвам зарежете я сега. Искам да рапирам и рапата излиза в дискотеката и в клуба. Скоро в България хип-хоп ще е цар на радиото и пазара. Ще бъде господар, ще бъде господар, ще бъде господар, господар, господар.